часа. Лагерът на Светлана, Зорница и Людмила започна да се разпада отвътре. А Луна, която сама по себе си може да бъде лагер, готви поредната атака, с която да отслаби редиците им. Луна. Характерни особености. Руса коса. Конска опашка. Лидерски качества. Ексцентрична. Непредсказуема. Особено опасна. Чули? I love you. Обичам ви. Преди няколко дни Людмила Захаджаева се осмели да посегне на най-милото за Луна – косата й. Днес изобретателната певица е готова за отмъщение и отново ще отвори кутията си с тайни, за да стъписа всички в къщата, а първата изтъпка е изненадата. Това, което виждате в момента, е моя подарък за Big Brother, за целия екип, за целия формат и най-вече за зрителите на републиката, на Република България. Big Brother, може ли да ви помоля за микрофон, който да е с по-широк кабел, за да мога да го сложа на главата, за да не ми се развали прическата? Много ви моля да го направите. Не мога просто да сложа микрофона. Захвърлила своята емблема. Осквернената от сатаната конска опашка. Сега Луна е готова да нанесе удар в сърцето на врага и да убие всички с естествената си коса. Добър ден. Просто някои неща ми идват в повече. Само два. Иха! Мимика? Страхотен стайлинг. Супер си. Забелязваш ли нещо? Кое? Всичко. Супер стайлинг. Коса, всичко. Сега да видим сатаната какво ще тегли. Дай тя се замъкна на фризьор да я оправят рогата и гривите. Моля те да ми извиниш за момент. Отивам само да си поръчам храната. Mm-hmm. И ще дойда да ми кажеш какви са новините. О, няма новини. Не, всичко не. Же успахме, да. Няма новини, значи аз ще съм сензацията на деня. Точно. Ти си новината на деня. Като истински хищник, поп-фолк дивата тръгва на обиколка за овации, за да не остане място и човек в къщата, който да не се наслади на нейното великолепие и превъзходство. Говори Лунето, бих искала да ви помоля по повод новата ми прическа да се смилите над мен и да си поръчам нещо за хапване. Благодаря. На мене ще ми поръчаш, Луна? Не, разбира се. И защо? Аз толкова държа на тебе. Цигарите ми да се върнат. Е, няма, те ги свършаха вече.
Престанете да ми крадете храната и да я хвърляте в коша. Нали? Снощи изяде ли? Изядахме. Потвърди да чуя. Кажи, че си какво яде. Ядахме чизкейк с ягодки. Имаш чизкейк и как се каза една пастичка? Чудесно. И аз ядах от тях. Добре. Коче яде. Няма да се изхвърля храна. Не, грешно. На мен не ми го казвай, кажи го на сатаната. Не, не, няма. Защото това струва пари. Благодаря. Ехе. Благодаря. Но просто не е много номера имаш. Искаш да победиш дърво? Не, аз съм роден победител. И що не бих ти? Моля? За какво говориш? За вчера, за цялата. Аз живея за днешния ден. Ти къде ме връщаш пак? И чакай да се отвори на тази бръска. Я бъде бъде. Туалети имам много. Не се притеснявам. Не отиваш сега, стой къде? Възхищавам се на себе си. Обичам това. На лепа брена. Зная. И други са ми го казвали. Не така, бе! Ти пък сега. Буда, обърни се, бе! Обърни се, обърни малко внимание, бе! Сега правиш се да чупиш. Е! Байгано си е байган този живот. Какво да направиш? Ох, изморих се до сега, дефилирах. Така. Ох. За днес съм подготвила няколко туалета. В твоя чест, да те изненадам. Бръкнеш в здраве. Така. Ох, колко съм красива. Югославската луна и българската лепа брена.